Един от аргументите на Има такъв народ да се откажат от въвеждането на мажоритарният вод е, че трябва ново преброяване на населението, което е необходимо за райониране по новата система. Припомняме, че последното преброяване е от 2011 година. Няколко години по-късно, през 2016 и 2017, от екипа на Слави Трифонов поискаха мажоритарен вод веднага, без условия за актуално преброяване на населението. Да, обаче 2011 година имаше преброяване на населението и вие 2017 поискахте веднага, без нито един ден забавяне. Господин Трифонов беше тук пред парламента, тогава искахте от предишния парламент нито един ден забавяне, а сега искате отлагане за райониране и така нататък. Вижте, ние сме го поискали, защото сме искали да изпълниме референдума. Този парламент имаше, знаете, прекалено изпълни 4 годишния си мандат. Те можеха да го направят. Знаете, че го бяха внесли още в първите дни на парламента. Дадох за примери какво се случи 2016 година. Тоест, ясно е, че воля за мажоритарна система в предния парламент липсваше. Липсваше и в предишния парламент. Така че всичкото това, което виждаме в момента от парламентарната група на ГЕРБ, е наистина едно заиграване и начин да бъдем притиснати. Но те не желаят този мажоритарен избор. Те иначе трябваше да го приемат. Ако бяха го приели 2017-2018 година, ние щяхме да отидем на мажоритарни избори в момента. Вие го желаете така? Ние го желаем, да, и ние ще направим всичко възможно, за да го изпълним. Ако, естествено, нямаме гласове, ако не бъдем подкрепени, това не зависи от нас. В предишните парламенти ГЕРБ внасяше законопроект за мажоритарна избирателна система, но не получаваха подкрепа от останалите парламентарни групи. В настоящото Народно събрание за пръв път има мнозинство от 126 депутати на ГЕРБ и Има такъв народ, които могат да въведат мажоритарната система.